Семейство Арабаджиеви пазили схемите за данъчни престъпления в мобилните си телефони. Това разкриха по време на съдебното заседание от спецпрокуратурата. Според държавното обвинение, бизнесмените са разпореждали на близки до тях да убеждават социално слаби лица да стават фиктивни собственици на кухи фирми. Дружествата извършвали симулативни операции, а оборотите им били връщани обратно на бизнесмените. От прокуратурата посочиха още, че злоупотреби е имало и в дружествата Захарен комбинат и Виктория груп, които са собственост на фамилията. В период от 2013 до 2018 година арабаджиеви не са внасяли ДДС. В резултат на това щетите за държавата били за милиони левове, изчислиха от държавното обвинение. Търговски дружества, които развиват нормална и съвсем законна търговска дейност, генерират ДДС за внасяне. За да не го внесат, декларират доставки от фирми, липсващи търговци, а това понятие е дефинирано от практиката на Европейския съюз по линия данъчни измами и по този начин минимизират данъчния си резултат. Казано на разговорен език, от кухи фирми се декларират доставки и по този начин не се плащат данъци. При специализирана акция в края на август в офиси и хотели на семейство Арабаджиеви в София и Пловдив бяха задържани 10 души във връзка с разследване за данъчни престъпления и пране на пари. Впоследствие имуществото на фамилията беше запорирано от приходната агенция. Заместник главният прокурор Иван Гешев тогава коментира, че нанесената от семейство Арабаджиеви щета върху държавата е в размер на около 9 милиона лева.